За половин век народът у нас само 2 пъти е участвал в референдуми. Веднъж за да избере република или монархия и втори път за да приеме Живковата конституция. Както знаем, и двата пъти резултатът е бил предизвестен, а гласувалите за 99,99%. Днес въпросът за референдума отново става актуален. Може ли народът сам да взима отговорни решения? И кой тогава носи отговорността за тях? Страхуват ли се политиците от референдум? Кой е за и кой е против допитването до народа? Гледайте въпроси и отговори сряда вечерта.